Здравейте хора и добро утро, поне при мен е утро де. Аз съм Агаров и днес ще направим CSGO Overwatch и искам още един път да обясня какво е Overwatch, тъй като винаги когато правя Overwatch има коментари от сорта на папка аутизъм. Та, Overwatch, какво е Overwatch хора? Overwatch е да гледаме как някой друг е играл и защо го гледаме. Гледаме го, защото този човек е бил репортнат от един или повече хора и ние трябва да гледаме как той е играл, да преценим дали е бил хак и накрая да кажем, нали, окей, този човек е бил такъв хак, такъв хак и такъв хак. И евентуално, ако няколко човека го прегледат и те казват също като мене, че е бил тези хакове, този човек ще бъде вак бан, защото наистина е играл с хак. И отново казвам това, защото миналия път, когато направих Overwatch, имаше някои коментари от сорта на ти си много тъп, защо играеш с хак? Просто няма да го коментирам това, нека да почваме Overwatch, може да ставите един лайк, ако искате още такива Overwatch-ове. Няколко пъти вече правя Overwatch, има супер много хора, които гледат супер много лайкове, което ме навява на мисълта, че ви харесва. И винаги ви казвам, че ще правя Overwatch един път седмицата и никога не го правя един път седмицата, така че от сега нататък ще започна и си направя Overwatch веднъж по него в седмицата. Да, това е нашия заподозрян, вижте го какво прави, върти се като ненормален. По някой път има хакове, които когато ги пусне започва да се върти така мишката насякъде. Не знам дали това момче е тролва. Също така може да е репортнат не само за хак, също така и за грифин, което ще рече, че е тролво. Примерно сега, ако го убие тоя. Добре. Има време да преценим, имаме още доста време. Не съм най-големия професионалист на CS. Добре, вижте как гледа точно там, където е тоя. То се върнат. Добре. Окей, има вероятно взела хак. Има лека... Определено е аймхак. Определено. Вече съмнявам често казано, че е лаухак, тъй като вижте просто как стреля, виж сега. И то го знае, че е тук. Просто няма как. И сега ще кажете, чува ли се за инфо в играта? Няма как, няма никой там на шорта или около тях да им каже, окей, та има точно трима и са точно там. Сега разбирам някой да му каже, окей, той е на Window, ако е някой от нашите в тунела, обаче там нямаше никой първо и той директно си гледаше на там, така че... Още от сега бих казал, че това момче ще е лаухак. Може да е момиче, кой знае. И нещо, което иска да ви казвам, имаше доста хора, които... Всички тръгнаха на Б, ръшнаха Б. И то веднага е тука. Обаче, какво ще направи с този пилички, снайпер, интересно. Добре. Човекът е лаухак, обаче е супер смешен. Има пред... И с лаухак пък не мога да играе. О, боже мили, защо? В момента взе бота, затова виждате, го виждаме пак него, тъй като... Да. Спомнете си, миналия път имаше един хакер, който взимаше ботовете, защото си мислеше, че когато е взел бота, може да хаква и Overwatch няма да гледа, когато е взел бота, обаче. Това момче наистина беше идиот. О, боже, боже, боже! Защо бе? То силвер ли е? Окей, то е силвер, то 100% е силвер. Силвер с лау хак, просто по-тъпа комбинация. Пълъса, видяхте ли го това? Окей, ми от сега ви казвам, дори и да не го гледам до края, то ще бъде репортен за лау хак. Нещо, което иска да ви кажа, много от вас ме питат как мога да прави аз Overwatch, имам CSGO, обаче функцията за Overwatch не ми идва откъде мога да я пусна. Ами, за да пускате Overwatch трябва да имате над 100 competitive победи, или над 100, или над 150. Но мисля, че е над 100 компетитив победи. Аз имам 233, обаче пак съм нула в смисъл. Това е друг въпрос. Така, нека да се насладим на този тъпанар. Жалко, че до няколко дни или час може би ще бъде евак баннат, тъй като аз ще го репортна. Други хора, които го гледат също ще го репортнат. И да, това момче ще бъде евак баннат. За жалост, такива идиоти отново ще си купят CS, отново ще хаква. Обаче другия път вече ще е научил да не хаква толкова BSC. Ще дигне по-голям ранг. За жалост. Има супер много хакери, хора. Супер много хакери, особено в над Master Guardian има супер много хакери. И проблема с тия хакери, че са се научили толкова добре да играят с хаковете си, че просто не може да се разпознаят. Това е проблема. Преди малко ставам, също малко съм спал, между другото, обаче какво да се прави. YouTube baby. Мара да го видим този смешник как играе с калашника. Окей. Жалки хакери. Няма да вземеш АВП, защото не мога да играеш с него, нали? Сега ще го видим как ще фейлне.
Взе си емка. Добре, защо хвърля гранатка така? Ти тъп ли си, бе, човек? Принципно не обиждам хората, обаче... Това, че е хакер, мразя хакери, мразя хакери повече от всеки един друг. Дори отбора ми предпочитам да са нубове, да са тролчета. Обаче, просто ако са хакери, най-много мразя. Дори да са от моят отбор, дори да са от моят отбор и да биеме заради хакера. Пак е тебе, пак разваля. Разваля самия кеф от играта, хора. Просто ако някой от вас е с хак, може да си го мъчи. Ауч. Взе бота. Те сигурно неговите го оставят да взима бота, защото знаят, че е с хак и ще си казали айде поне да биеме. Тъй като имат хакер в отбора и отново губят. 12 на 10 са. И той играе с хак, просто това е силвер. Живота на силверите. Силверските хакери. Не че аз съм много голям ранг де. Понякога пъти аз играя като силвер, обаче поне не съм с хак. Мале човек, мале човек, 3 CS, всъщност ти няма да мога да играеш CS, тъй като ще бъдеш баднат, обаче, моля те, не си купувай CS отново. И имаш ли коментари? А, винаги когато съм гледал Overwatch в YouTube, винаги е The Suspect, то винаги хаква, що не го банват, ами хора, The Suspect значи за подозрения, просто поради, за да не се, нали... разпознава самоличността на хората, винаги се пише The Suspect за подозрения. Винаги това, винаги е различен човек. The Suspect винаги е различен, не един и същ. Просто иска да ви го кажа, тъй като винаги има хора, ама защо The Suspect винаги е The Suspect и винаги никой не е някакъв друг човек. И винаги е си как това Suspect за подозрян. Винаги е различен човек, хора. Както виждате, понякой път е човек, който може да хаква добре, понякой път е аутист като този. Шегата са отищите е тъпа, но обичам такива ще като цяло, обаче това си го заслужава. Хора, току-що осъзнах, че направих много голяма грешка, като започнах този клип. И грешката е, че камерата я сложи горе и така не виждате мапа. От другите епизоди на Overwatch, камерата ще е в долния гъл, просто съм, както казах сега, там съвсем съм изключил, че трябваше да сложа камерата долу, фейскама, защото, както виждате, в момента не може да гледате самия мап, така че съжалявам. Да, в другия клип няма да се повтори. Вау. Аре, човек, нямаш кит. Какво правиш? Какво правиш, човек, аре? Ръшвай ги, той е на малко HP. Ти си слабхак, ти виждаш колко HP са. О, мале колко си прост. Леле. Хакерите са единствените хора, които обиждам. Наистина. Сега... Какво ще направиш тази гранатка? Ще хвърлиш в пита ли, бе? Сега ще го изчака да дойде точно там, да му гръмне с него. Обаче дори това не спя да прецени. Какво хвърляш този флаш, все едно не знаеш, че не е тук. Губя мозъчни клетки, докато гледам това наистина. Интересно ми е просто за да видя как дори с как пак не могат да играят. Мале, това е някакъв много трагичен случай. Много трагичен лаухак. Ми, какво да ви кажа, хора? I'm Assistance, дали има I'm Hack, не е достатъчно доказателство. Vision Assistance, което ще рече I'm Hack, има доказателство, нали, без съмнение. За други хакове не виждам да е дразнил хората, не виждам и това е, това момче ще бъде хакнато за жалост. Така. И това вече клипчето, хора, надявам се да ви е харесало. Ако искате още Overwatch, така да гледаме дали хората са хаквали, да преценяваме дали хората са използвали I'm Hack, WoW Hack или всякакви други такива джедайски хакове, може да оставите един лайк и да напишете някакъв коментар, какво мислите. Отново казвам, съжалявам, че камерата е в този ляфъгъл, ще да кажа десен, тъй като имам още един монитор и гледам на другия монитор, в смисъл как снимам, така че да. Другия път камерата ще е долу, където няма нищо. И да, това беше клипчето, надявам се да ви е харесало. Peace, хора!